Здравейте, време за готвене. Хайде да видим какво ще готвя. Ето готви гъбки с бейкон, с шунка, с запържат и макаронки. До сега такива работи не си готвили макаронки. Айде след малко ще видим. Айде путнах ги вътре. Сложих сметана, кашкавал и 10-15 минути ще сложи пак кашкавал отгоре и да стане нещо трепач. Айде след малко ще видим. И да ги опитам сега. Изглеждат на цвят хубави. Вкус от тия идеално макарони в фурна. Красочка. Идеално. Айде, че го обичаме.